Ще ви помоля да направим едно мисловно упражнение преди да започнем. Представете следната ситуация. Ваш приятел идва при вас и ви казва: имам нужда от пари, ще стартирам нещо ново. В тази ситуация практически ти имаш три варианта. Може да му стане съдружник и да получиш дял от това какво ще стане в бъдеще. Може да му дадеш пари на заем, срещу конкретна лихва и падеж, когато той ще ти ги изплати. Или също така може да купиш правата върху паричния поток, което вече неговата компания ще генерира, или той самия като физическо лице. Това са три различни роли, с три различни нива на риск. Три различни вида доходност. И точно тези роли са в основата на трите инвестиционни инструмента, за които ще говорим днес. А именно акции, облигации и права върху паричните потоци на вече издаден кредит. Ако разбираш разликата още от самото начало на видеото и по-важно как работят те, вече си направена много по-голема крачка от повечето хора, които ти познаваш, или по-скоро си мислиш, че познаваш, които пък те си мислят, че познават реално как работи финансовия пазар или като цяло света на корпоративните финанси. Здравейте, финансови акули! Казвам се Цветислав Лазаров и съм тук за пореден път, за да ви преведа през сложния език на корпоративната джунгла на разбираем за вас език, защото само информираният инвеститор е защитеният инвеститор. Да започваме! Сега ще ви направя една лека аналогия, за да стане още по-ясно за какво точно ще си говорим в това видео. Ще ви разкажа за трима души, които живеят в един и същи блок. Те познават едни и същи хора и тримата души, които ще участват в тази кратка история, имат свободни пари. Да речем, че първият герой от нашата случка се казва Мартин. Мартин Чум е взел кредит от банка 150 000 евро и ще го изплаща 10 години. Мартин Чум плаща редовно всичките си вноски, няма абсолютно никакви закъснения. Той работи в стабилна компания от няколко години на висок пост и няма никакви намерения да напуска. След това имаме втория човек. Да речем, че той се казва Стефчо. Стефчо е акционерът. Стефчо вижда компанията, в която работи Мартин и решава да купи акции на тази компания, защото тя се представя доста добре. Пък също така пият кафе в неделя с Мартинчо и Мартинчо му споделя много така приятна информация, която всъщност подкрепя информираното решение на Стефчо да стане акционер в тази компания. Какво означава това? Стефчо всъщност не дава пари на Мартин. Той си купува акции, които ги дава на неговия работодател, за да стане част от растежа на тази компания. Или казано със собственик. Ако компанията расте, и Стефчо расте. Ако компанията увеличи дивидендите си, Стефчо също получава по-високи дивиденти. Ако компанията обаче фалира, Стефан е последният човек, който всъщност ще му бъде изплатено каквото да било. Защото той има така наречените common stock, или казано на български обикновени акции. Стефчо носи риска като съсобственик в тази компания. Нищо не се знае никога в този живот как ще се развие в бъдеще. Стефчо, разбира се, споделя и самата експанзия на компанията и разбира се нейното свиване, когато това се случва. Каква ще е доходността му на Стефчо от тези акции? Това не се знае. Това зависи от много фактори. Зависи от пазара, зависи от мениджмънта, зависи от конкурентите, зависи от икономиката и от някои други фактори, които ние наричаме систематичен риск, които пък обсъдихме в едно друго видео, което може да се върнете назад в нашия канал и да ги разгледате. На практика казано, Стефчо почти няма никакъв контрол върху това какво случва в тази компания. Въпреки че той е собственик, поне по документи. Сега нека разгледаме и следващия участник в нашата история. Да речем, че тя се казва Какави Веска. Какави Веска, да речем, че тя не обича да става собственик, тя по-скоро обича дефинираните неща. Затова тя взема ролята на така наречения облигационер. Веска не купува акции. Тя купува корпоративни облигации от същата тази корпорация, в която работи Мартин, в която също така вече Стефчо е акционер, не забравяйте. Тя дава пари на заем на същата тази компания, на договорена лихва и падеж. Всичко е написано на хартия, толкова лихва, на тази дата, главницата ще изтече тогава и всичко е ясно по този скрипт. Няма нещо, което да не е ясно за Какави Веска. И сега какво става? Компанията може да взриви пазар, може да е следващия TikTok, а може всъщност и да потъне в канала на живота. Обаче на Веска лихвите не се променят. Те продължават да се течат. Те са договорени. Веска обаче е ограничена от към растеж. Онзи растеж, който Стефчо може да експириенсне, може да участва в него, а компанията започне да се развива. Обаче пък от друга гледна точка, ако дойде ликвидация на предприятието, Веска ще е първата, която ще си получи парите. Защото тя има преференция като облигационер към компанията преди всички акционери. Акционерите ще получат последно парите си, ако въобще са останали такива,
по самата пътека. Или казано, първо ще получат хората с облигационерите, след това хора с привилегировани акции, които по принцип имат характер също на дългова книга. И след това, тези, които участват в обикновените акции. Веска обаче носи риска на кредитор. Какво означава това? По-спокойна роля. Да, това е така. Имаш по-малко изненади, но пък имаш и по-малко потенциал. И след това се явява последния ни герой. Той се казва, да го наречем Радослав. Радко, той е най-стратегически и тактически мислещия. Той изчаква всичко това, което до тук ви описах. А именно, Мартин да изтегли кредита, който работи в дружеството, който пък Стефчо си купи акции от него. Защото той знае, че това дружество си заслужава и ще расте на пазара. Веска обаче не им вярва на тези първите двама, затова пък тя става облигационер на дружеството. Или казано, тя чака паричния поток от лихвите, които ще бъдат изплатени по заема, който тя е предоставила на дружеството. Радко от своя гледна точка той мисли по различен начин обаче. Той не купува акции в компанията, той не дава пари на заем на това дружество, като цяло той не се среща и не ги познава тези хора. Той обаче прави следния стратегически ход. Той разбира всъщност, че компанията наистина си заслужава и е добър платец на доход. На този етап не се вижда абсолютно никакъв риск от цялата капиталова структура, нито пък от паричните потоци, активите или пасивите, да има някакви белези, че тази компания може да изпита някакъв трус в скоро време. Затова той решава следното нещо. Той се обажда в финансовата институция, която всъщност е отпуснала кредита на Мартин. И каза следното нещо. Здравейте, искам да купя правото да получавам месечните плащания на Мартин до края на кредита, като аз ще го изкупя сега. Финансовата институция се съгласява на това, защото пък той по този начин и освобождава ликвидност на нея. Той го плаща сега с идеята доходността, която самата финансова институция чака от Мартин, да бъде прибрана от Радослав. Тактически ход. Мартин реално продължава да си плаща на същото място, на същото уречено време, на същата дата. Обаче тези плащания, тези парични потоци, които идват към финансова институция, вече биват отбивани към Радослав, защото той тук ще купи правата върху тях. Мартин е редовен платец, той никога не е закъснявал, има кредитен рейтинг А, което го прави доста добър кредитополучател и няма абсолютно никакъв риск той да спре да прави месечните си плащания. Което пък е абсолютно в плюс за Радослав, който тук ще купи паричните потоци на този кредит. И сега какво става? Доходността всъщност на Радослав не зависи от борсовата флуктуация, не зависи от цената на нефта. Тя дори не зависи и от туйчетата, които правят в социалните мрежи на политиците или на разни други предприемачи, които се изявяват като моголи, които практически по някакъв начин, както виждате на практика, те контролират цената на не само един актив. Да кажа, че дори контролират цената на целия индекс. Което на практика какво означава? Доходността на Радослав не зависи от абсолютно нищо, което тук що ви изборих. Тя зависи единствено от това дали Мартин ще продължи да работи в това дружество и дали той ще продължи да си плаща, както сега си е плащал месечните вноски. И Мартин ще продължи да плаща, защото той тук ще изтегли кредит за 150 хиляди, който той иска да прави бизнес. Така че всъщност той няма много други варианти. Какво направиха нашите герои в тази бърза аналогична история? Тримата вложиха различни суми в различни инструменти. Получиха различни резултати при идентична изходна ситуация. Не защото единият е по-умен от другия, защото и тримата играят съвсем различни роли. Сега нека разбереме малко повече и да влеземе в детайл за тези роли от гледна точка на инвестиционните инструменти, които ние тук що обсъдихме с вас. Инструмент номер 1. Така познатите на всички наречени акции. Какво на практика означава това? Акцията е дял от собствения капитал на едно дружество. Това не е заем, не е договор, а се казва инструмент на собствения капитал. Получаваш дял. Когато купуваш една акция, да речем от една публична компания, ти ставаш неен съсобственик. Да, навярно много малък, да не кажа на практика невидим, но ти технически и документално ставаш такъв. В повечето случаи тя ти дава право на глас, зависи от класа акции и разбира се дали тя е привилегирована или обикновена, ти дава право и на дивиденд. Също така ти дава право и на ликвидационен дял. В някои ситуации обаче казвам. В повечето пъти обикновената акция не ти дава право на това. Дава ти право единствено да участваш като собственик, право на глас и да участваш в така наречения експоненциален растеж на тази компания. Тук нещо важно, което трябва да добавим е, че акционерите са последните по веригата, които ще си вземат парите при евентуална ликвидация на това предприятие. Защо акциите са важен инструмент в вашия портфейл? На първо място, те са най-масово достъпен инструмент, който въобще може да видите, при който ти директно участваш в растежа. Експоненциалния растеж, както казахме, на тази компания в реалната икономика. Дългосрочно погледнато, акциите са исторически най-доходоносният публичен актив, който ти въобще можеш да достъпиш. И тук не говоря
на годишна база или пък в права линия. Напротив, тук говорим в десетилетия исторически доказано, че това е един от най-доходоносни инструменти, които по принцип може да държиш и е най-лесно достъпен, както казахме. Разбира се, той крие рискове, както всеки инструмент, както всяка доходност, която желаем, както много пъти съм го казвал и в други видеа, се крие и в нея риск. И като казвам риск, какво имам предвид? В краткосрочен план акциите са напълно непредвидими. Ти няма на практика как да знаеш или пък да си в контрол. А ако си купиш една щатска акция, да речем на Микрон, или на Tesla, или на Google, или на който да би от големите бехемоти, ти на практика няма как да знаеш на дневна база какво става вътре в самото предприятие. Ти не си там, ти не ги познаваш тези хора, ти не знаеш какво мислят, какво са замислили, нито четеш техните мемота, а в повечето ситуации ти дори нямаш време това да го правиш. Ти просто го купуваш и държиш. Така че в краткосрочен план те са доста непредвидими. Имайте предвид, че много пъти, когато си купува такъв инструмент собствен капитал, вие ще видите, че в началото дори можете да изпаднете в шокова ситуация, защото вие не знаете точно в какъв момент ги купувате. Вие можете да си купите акция днес, която утре, когато отвори борста, да падне с 40%, което е съвсем нормално. И в следващите 6 месеца тя буквално да отруи цената си. За това говоря, непредвидимост. Тук е важно също така да споменем, че ако ти не можеш чисто психологически да издържиш на този стрес, защото стреса на борста се изразява през волатилност. Това са моменти, в които ти виждаш как акцията ти пада с 30, 40, 50%, а по някой път съм виждал дори и да бъде далиствана от борста, защото просто тя повече няма стойност. В тези моменти трябва да си доста здрав психически. Ако можеш да издържиш тези моменти, тогава ти си от тези инвеститори, които може би акцията е инструмент за теб. И като казвам инструмент за теб, нека погледнем за кой те са подходящи. Ако ти си определил в главата си, че имаш инвестиционен хоризонт, да речем от 5, 7, 10 години, тогава на практика инструмента на собствения капитал, акция, както го наричаме, вероятно е за теб. Инвеститор, който търси растеж, експоненциален растеж за 2, 3, 4, 5 години. Аз давам съвет, нека да бъде дори и повече от 5 години. Който е готов да приеме стреса, тези волатилни времена по пътя, по този трънлив път, тогава да, акцията става за теб. Ако пък сглобаш портфел, в който искаш да имаш дългосрочен растеж на целия портфел, говориме, тогава нека акциите бъдат част от този дългосрочен растеж, който ти гониш. Инструмент номер 2. Облигациите. Един мой любим инструмент. На практика казано, даваш пари на заем, било то на държава или пък на дружество. Но какво на практика ти точно купуваш? Облигацията е вид договор. Първо да сме наясно с това. Ти даваш пари на заем, както казах, или на компания, или на държава. Или да речем и на друга институция, защото пък има и други вид облигации, да речем общински облигации. Но за тях няма да говорим в това видео, ще говорим в едно друго видео за тях. Какво на практика пише в този договор? Ще премина през него чрез така нареченото хоризонтално четене. Те ти дават 3 важни неща. Първо, колко лихва ще получаваш, това е така наречената купонна доходност. След това, кога ще я получаваш. И най-важното, кога ще ти бъде върнат номинала или казано главницата. Ако имаш една облигация, която да речем с 5 годишен матуритет. Матуритет, както знаете в едно друго видео, означава падеж или срока на годност. Ти даваш сега 100 000 евро, да речем в една държавна облигация, която ще ти бъде върната тази главница или номинала, както се казва, след 5 години. През този период ти получаваш доходност. В самия договор на облигацията пише и самия интензитет, фрикуенсито, в който ще ти бъде изплащана купонната доходност. Или казано, тя може да бъде изплащана един път в годината. Може да бъде изплащана 2 пъти в годината. Който се казва Annual Coupon Bond, Semi-Annual Coupon Bond, който пък означава 2 пъти в годината, или Quarterly Coupon Bond, който пък означава 4 пъти в годината, защото имаме 4-3 месечия. Това са на практика по-стандартизирани облигационни договори, които вие влизате на практика в задължение като ангажимент в тях. Без значение дали ще отпуснете пари на държава, както казахме, или пък на друга институция. И сега някои белези, които е добре да знаете. Първото, което вие не участвате в успеха на тази компания. Вие сте го финансирали. Вие не участвате обаче и в провала на тази компания. Освен ако компанията не фалира изцяло и не може да плаща въобще този дълг, или казано ще дефолтне по дълга си. И тук е ключовата разлика с акциите. Ако дойде момент да речем до ликвидация, облигационерите ще се платят първи техните задължения преди акционерите. Това е много важна разлика, която искам да запомните. Първо се плаща дълга и след това се плаща това, което остане към акционерите. Ти се водиш кредитор, а не акционер. Ти не си собственик.
Позицията, която ти вземаш, е изцяло структурна и доста по-защитена. Да, ти не участваш в този експоненциален растеж, който дадохме отначало в примера с Мартин, но ти си го финансирал този растеж. Така че тук е много важно вие сами във вашата глава да си дадете на практика представа от коя страна на масата искате да бъдете. От тези, които получават пари, за да донесат растежа, или от тези, които дават парите на тези, които ще донесат растежа. Помислете. Като човек, който доста добре познава характера и поведението на дълговите инструменти, искам да ви дам няколко съвета, така да го кажа, с няколко дори предупреждения, които според мен всеки един от вас трябва да знае, за да не го научи по болезнения начин. Или казано, да загуби пари. Цената на облигацията, която ти ще платиш в началото, и доходността по облигацията имат обратна корелация, или казано обратно взаимоотношение. Когато лихвените проценти се вдигат, вашата доходност ще се качи, но стойността на вашата облигация пада. Това е обратната корелация, което може да ви доведе до момент, в който вие да продадете на загуба. И това е така, защото пазарната стойност на този дългов инструмент пада. Или казано, ако ти продадеш твоята облигация преди падежа, ти ще продадеш на загуба. Облигациите не са инструмент с нулев риск. Обръщам внимание на това, ще го кажа пак. И в този инструмент има инкорпориран риск, не го забравяйте това. Знам, че много хора ще чуете, други, които се правят на гурута, да ви обясняват всъщност, че облигацията е risk-free asset, или казано актив без риск. Да, по икономическа теория така се води, но в тях също има риск. Ако няма риск, ще има нула доходност. Просто този вид риск е различен от този риск, който вие ще изпитате, ако сте акционер. Тук е важно да се спомене, че облигациите могат да са доста различни, имайте предвид. Дори някой път ще видите и доста сложно структурирани инструменти. Ние ги наричаме хибридно структурирани инструменти. Ще ви дам един конкретен пример за такъв хибриден инструмент. Имате облигация на дружество, което да речем се казва Бистришките тигри АД. Бистришките тигри АД решават да издадат облигация на 7% доходност. Обаче в тази облигация имаме инкорпориран деривативен инструмент, пут опция, което означава, че ти като облигационер, когато закупиш тази опция, имаш право да put back, се казва, или казвам да върнеш тази опция на дисконт, разбира се, към предприятието обратно. Или казвам, те са задължени да ти я изкупат. Разбира се, може да има и обратна ситуация, която пък имаме облигация с call опция, която пък те могат като емитент да се изкупат обратно. Това са малко по-сложни облигации, които ние наричаме структурирани инструменти, защото те са структурирани от няколко вида инструменти вътре в самата си същност. Но това ще разгледаме в едно друго видео. Казвам ви това, да го имате предвид, че има доста различни видове облигации. Освен държавни ценни книжа, освен корпоративни облигации, вие може да видите облигации, както тук що ви казах, с беднати опции и разни други такива интересни финансови гимнастики. Но това в едно друго видео. За кой е подходящ този инструмент на дълга? Това е инвеститор, който си представете с консервативен профил. Той не иска да участва в никакъв растеж, той иска да финансира растежа, както казах. Защото той иска предвидимост, иска да знае точно кога, на коя дата и колко ще получи като купонна доходност. Той има балансираща позиция, или казвам, той търси да митигира риска в портфела си, затова добавя ДЦК или пък добавя корпоративни облигации. Защото това е инструмент, който ще намали самата волатилност. Ние изчисляваме волатилност през риска, разбира се. Това е инвеститор, който търси така наречената периодична купонна доходност, както казах. Или казано, той трябва да има фиксирани условия и да е наясно кога ще получи тази доходност. Или да речем, 2 пъти в годината, на 5 на 10 число, аз ще получа по $150 купонна доходност, докато ми бъде върнат номинала. Това е. И сега инструмент номер 3. Нещо, което на финансовата сцена, да не говоря пък в България, е доста непознато. Защото това е един малък сектор, който пък влиза в една по-голема дивизия, която се казва алтернативни инвестиции. Там аз в много видеа, както и в много подкасти и други събития, които бях гост, опитах се да разкажа, за да може българина да добие една по-солидна представа, да се изгради какво точно представлява тази концепция на така наречения private credit, или казано права да изкупуваме паричния поток на физическо лице или на юридическо такова. Нека ги разгледаме. Какво е различното тук? Помниш аналогията с Радослав Радко, който се обади на финансова институция, което пък му даде правата, защото той ги изкупи върху паричния поток на Мартин. Радко, той не даде пари на компанията. Той не стана съсобственик на компанията. Нито пък като какъв Веска стане облигационер. Той направи нещо доста по-стратегически.
Той купи правото да получава месечните плащания на Мартин до края на падежа на този инструмент или казано на този ангажимент, в който той е влязал. Това е и логиката на изкупуването на правата върху паричните потоци по един вече раздаден и разгледан кредит. Кредитът вече съществува, той е преминал абсолютно пълен due diligence, финансов, правен и не само такъв, и е раздаден. Той вече е отпуснат. Така че Радослав не е нужно да си прави онези тежки due diligence, финансово, правни и оперативни анализи. Напротив, финансова институция вече го е направила това. Той е една идея с по-нисък риск вече, защото той знае, че една финансова институция, а знаете за какви тежки проверки става на въпрос, е направена преди той да изкупи правата върху този кредит. Хубавото тук е, че ти не залагаш на никакви бъдещи печалби. Ти не чакаш компания да направи този екзистенциален или експоненциален растеж. Ти купуваш правото на вече договорени парични средства, които ще ходят към теб всеки месец. Тази доста по-различна позиция, в която се поставя Радослав, създава различна логика за начина, по който вие трябва да гледате на риска, разбира се. Ако там имаш пазарен риск от флуктуацията на пазара, риск от твитове, някой да ти обърка, ако ти си акционер, тук ти нямаш този риск. Тук ти на практика имаш само кредитен риск. Тук е много важно да споделят с вас защо е различно от облигацията. И облигацията, и правата върху паричния поток те правят кредитор. Няма спор в това. Но има три съществени разлики. И всяка от тях е доста важна за вас. Без значение дали ще вземете страната на облигационер или страната, която ще изкупите правата върху този паричен поток. Първата е самата конкретика. Облигацията за теб се явява вземане. За компанията, която ти си финансирал, се явява, разбира се, задължение или казано финансов пасив. Вземанията по тази облигация или твоите купонни плащания зависят от финансовото здраве на тази компания. Няма спор в това. Правото върху паричния поток пак е вземане за теб, защото ти чакаш всяк пак някаква доходност плюс главницата ти в края. Но тук тя не зависи от общото финансово здраве, какво ще видиш в паричния поток или в баланса или в отчета за приходи и разходи на една компания. Тя зависи точно, строго конкретно от самия рейтинг, от самото финансово здраве на кредитополучателя. Това, което вече е документирано, оценено с конкретна история на плащанията. Не забравяйте, Мартин работи в добре структурирано предприятие. Затова и той е на добра позиция, затова той взима доста висока заплата. Което на практика за човека, който изкупи правата върху неговия кредит, той знае, че той ще продължи да получава собствената си доходност. Искам да правите разлика между да зависите от бизнес риск, от едно предприятие, в което в него работят 10, 20, 100, 500, да не дай си Божи 1000 човека. Там риска е много по-голем, отколкото зависи от един човек. Втория конкретен белег като разлика, това е матуритета, или казано срока на годност. Повечето облигации ще срещнете със срок между 1, 3, 5, 10. Щатите дори имат 30 годишна, да не кажа, че има и 100 годишна, което вече се води облигация с вечна доходност или така наречения перпетуитет. Когато влезеш в ангажимент с такъв, да речем, матуритет 3, 5, 10 години, тази кратка ротация, която е на инструмента, който ще правиш в портфела ти по отношение на този инструмент, докато изтече, всъщност е предимство при инфлация. Когато пазарните лихви растат, а те растат, защото когато има инфлация, централните банки са задължени да дигнат лихвения процент, за да могат да успокоят инфлацията. Което пък на практика те слагат спирачка, или казвам, дърпат ръчната на икономиката. Защото по този начин ти охлаждаш икономиката, когато дигаш лихвените проценти. Когато пък сваляш лихвените проценти, ти превключваш на нова скорост, или се казва, ти влизаш в период на експанзия. По-ниски лихвени проценти, по-ниска цена на дълга, повече хора инвестират, повече хора теглят кредити. Това е една бърза препратка към един лек урок по макроекономика за начинаещи. Но нека да преминем натам. Казах, че при инфлация този инструмент с бавната му ротация всъщност е предимство при инфлация, което е така. Защото когато пазарните лихви растат, ти рефинансираш новите ти инвестиции при по-добри условия, вместо да стоиш заключени в тях. Тук говорим за инструмент на дълга, не говорим за тегляне на нов дълг. Когато теглиш нов дълг, ще е различно, защото ти вече имаш нова цена на този капитал, който ти искаш да привлечеш. А тя ще е по-висока. И трето, но не на последно място, това е корелацията, или казвам взаимоотношението между пазара и това, което ти си влезъл в ангажимент с него. Корпоративните облигации реагират на пазарните настроения. Те реагират така наречените рецесионни страхове. Те също така реагират и на самите лихвени очаквания. Ако утре чуеш, че е ФЕД, да речем както е в сега, както е в сегашната ситуация, се двоумът дали да дигнат лихвения процент или да го задържат, това ще реагира директно върху инструмента на дълга, или казвам върху облигацията.
което пък ти от нея ще получиш по-висока доходност за сметка на пазарната стойност на тази облигация. Както казахме преди малко, облигацията, двете неща, които са много важни да разберете, е купонната доходност, която има обратна корелация с цената на облигацията. Обаче, от друга гледна точка, правата върху конкретния кредитен поток, този паричен поток, който вие чакате, той няма такава корелация. Борсата може да е в паника, нефта може да е над $120, Тръмп може да не е в настроение, НАТО може да се чувстват слаби, там каквото и да било, вие този паричен поток ще си го получите. Вие нямате никаква корелация с волатилността на този пазар. Защото алтернативните финанси са част от сектора, който се казва private equity. Или казано частния капитал. Тоест това се казва частен, защото не е публичен. Именно за това при геополитически кризи, както е в момента, при висока борсова волатилност, при всички тези ситуации, които публичните пазари се люлеят и клатушкат напред-назад, S&P отваря с 2% отдолу, след това затваря с 3% отгоре, самия volatility индекс, който ние наричаме VIX, той също скача по цял ден. Тази цялата волатилност, да, това е темпа, това е пулса на пазара. Но когато ти си инвеститор, който няма достатъчно финансова грамотност и си готов да продаваш ниско и да купуваш високо, може би е добре да се замислиш дали въобще мога да участвам в това. Защото понякога е по-добре да не сключиш никаква сделка и да бъдеш на нула, отколкото да сключиш лоша сделка и да бъдеш на минус. И сега тук е важно да изчистиме въпроса, който много от вас ми задават, как да достигнем до този инструмент. Говоря за private credit, или казано да изкупим права върху паричен поток на един кредитополучател, което пък една финансова институция му е отпуснала кредит. И имаме два варианта. Ритейл инвеститора, защото вече има и институционални инвеститори, като KKR, като RS Capital Management, BlackRock и много други огромни бехимоти. Те също започнаха да изкупуват така речения forward flow, или казано бъдещия паричен поток от платформи като Avant, което е може би една доста добра платформа. Да, тя е западна, да, много от вас не се е чули и мога да ви кажа, че дори има вероятност да нямате достъп до нея. Но ви го давам като пример. Там имаме два вида пазари. За ритейл, или казвам за хора като нас, физически лица, и institutional marketplace, за изкупуване на паричните потоци на такива кредитополучатели. Само за миналата година, за Q3, тези дружества, които споменах, са изкупили над $400 милиона само от тази платформа. И това е така, защото те се затрудняват, или казвам, те се задъхват да изплащат обещаната доходност, която са обещали на техните си инвеститори. Затова прибягват така наречените P2P платформи. А ако някой си мисли до този момент, че P2P платформите не са преминали период на регулация и са по някакъв вид рискови, да, те си крият собствените рискове, но щом ти хумълком големите играчи влизат в тези платформи, значи е добре и ние като ритейл инвеститори да хвърлим един поглед. Защото ако ние не седиме потока, не седиме пътя на паричните потоци, не седиме какво правят големите играчи, вие няма как да знаете всъщност къде е най-добре да се инвестира. Затова ние гледаме какво правят те. Те първо имат защото те и първо получават информацията, те имат вътрешна информация и те не чакат някой да направи видео, подкаст, да го чуят по новините, че е добре да се инвестира. Напротив, парите обичат тишината, запомнете го, парите обичат спокойствието. Така че, щом те го правят спокойно и тихомълком изкупуват по $400 милиона на 3 месече, значи може би е добре да прегледаме и ние този пазар. Ние достъпваме този пазар през регулирани платформи, такива, които имат регулация, такива, които имат добре сложена структура, дружества, които са абсолютно независими едно от други, платформите от оригинаторите. Платформа, която има цял кредитен отдел, което прави пък тази кредитна оценка. Платформа, която е абсолютно независима от това, което се качва от самите оригинатори. Да, има ситуации, в които са зависими от оригинаторите. Това не е против закона. Напротив, ще видите много такива западни платформи, които го правят това и до ден днешен. Но в много ситуации това се прави чисто отново от гледна точка на самата митигация на риска. Но това ще говорим в едно друго видео, което ще говорим изцяло за рисковете от тези платформи. Ето някои ключови неща ще ви загадна, които е добре да проверяваме при избор на такава платформа. Първото нещо, което е може би най-важно, регулацията или казано коя институция регулира тази платформа. Историята и самия оперативен опит на това дружество, което стои зад платформата. Прозрачност на структурата, прозрачност на самия репортинг или казано начин, по който се репортва към вас. И разбира се дали има конкретен байбек механизъм или казано ангажимент за обратно изкупуване. Кога се отключва той? На 30-я, 60-я, 90-я ден. Това е много важно също като белег да го знаете. И сега тук разбира се, както и за предишните два инструмента, ще кажа
за кого е подходящо според общата теория. Това е, да речем, един инвеститор, който търси по-висока доходност от облигациите, но без онази борсова волатилност на акциите, които споделихме по-рано в видеото. Това е инвеститор, който търси редовно месечни плащания, редовен месечен паричен поток, който да е приоритет за него. Или казваме инвеститор, който вече има портфейл, който в него има акции, има облигации, има борсово търговани фондове и търси инструмент, който да е алтернатива, да няма корелация с борсовите финанси, да няма корелация с политическия, глобалния, макрориска, който да добави към неговия портфейл. За тези платформи, аз го казах и преди, искам да мислите като за инструмент, който намаля общия ви риск в целия портфейл. Не казвам, че единствено и само трябва да инвестирате в паричния поток през P2P платформите, които ви дават права върху тях. Напротив, искам да мислите за този инструмент като инструмент, който сваля общия ви риск на целия портфейл. Това е концепция, която вие трябва да запомните и да запаметите в главите си, когато става на въпрос за риск. Също така можем да добавим и хоризонта. Хоризонта е много важен да знаете. И тук припомням, инвестиционен хоризонт в главата ви и хоризонта, падежа на една облигация няма нищо общо. Облигацията може да изтече на 3-та година, обаче вашия инвестиционен хоризонт да е 10 годишен. Това няма нищо общо с това, което ви е в главата, нали разбирате правилно. Така че вие трябва да си дадете сметка. Ако търсите хоризонт от 6 месеца, година, 24 месеца, 36, добре е да се обърнете към тази субдивизия, което аз вече ви казах колко много големи бехемоти изкупуват тези forward flow, или казано бъдещите парични потоци не от един кредит. BlackRock са изкупили такива за над 400 милиона. Не виждам проблем да го правим и ние. Или по-скоро не виждам проблем, защо ако държиме 33% акции, 33% облигации, следващите 33%, които остават до 100, да бъдат права върху паричните потоци на вече такива раздадени кредити. Замислете се върху това. И сега тук искам доста кристално да изясним логиката на това, което казахме до тук. Защо и трите? Логиката на корелацията. Искам много ясно да си го представите, защото сега идва най-важното от това видео. Тук въпросът не е кой инструмент ми подхожда. Напротив, тук въпросът е как трите инструмента, които до сега ви представих, работят заедно под една шапка в различни условия. Това е въпросът. И той опира точно до момента, до този статистически измерител на риска, който се казва корелация. Когато пазарите са под стрес и има някаква паника, акциите падат, но правата върху кредитните потоци, които вие вече сте придобили, те продължават да ви изплащат. Мартин не следи VIX индекс. Мартин не го интересува какво е твитнал Тръмп. Той си плаща вноската, а пък Радослав си взима вече правата върху този паричен поток. Нали така? Когато инфлацията е висока, дългосрочните облигации с фиксирана лихва губят реалната си стойност. Но краткосрочните кредити, потоците, които се рефинансират при по-добри лихви, инфлацията не ги наказва. Напротив, тях дори ги компенсира. Когато пък централните банки намаляват лихвите, или казвам лихвите падат, икономиката се ускорява, защото всичко става по-евтино за потребление. Тогава акциите растат. Тогава пък облигациите поскъпват. Двете работят заедно. Ще ви го кажа като човек, който от доста години занимава с това. И ще ви го кажа така. When debt is cheap, equities are expensive. И обратно. Направете си сами сметка какво означава това. Или казано, за всичко това какво означава? При различните пазарни сценарии. Всичките тия инструменти работят по различен начин. Механиката на трите инструмента е съвсем различен. Да, между някои от тях има корелация, което е абсолютно нормално да има такава, както ви казах. Но във вашия портфейл вие определяте правилата. Вие сте човек, който трябва да знаете как да структурирате този портфейл така, че когато има стресение на пазара, вашите акции да бъдат защитени от инструмент на дълга. Или в момента, в който дълга става скъп, да може да го защитите с свободен паричен поток, който вие да релокирате към изкупуване на вече раздадени такива кредити. Всичко това е едно мисловно упражнение. Аз, като човек, който прави това видео, моята цел с това видео да ви покажа по неутрален начин трите основни види инструменти, които вие ще се сблъскате в тях. Акции, облигации и света на алтернативните инвестиции. Защото в един момент, когато започнете да заглабяте портфейл и релокирате едни 100 000 евро, аз ви гарантирам, че вие ще искате да намерите инструмент, който да няма корелация или казано да няма никакви касателства и емоция към туитовете на Тръмп, към корелация с S&P, към корелацията с изказването на Илон Мъск и като цяло с equity пазара. Запомнете го това. И тук пак казвам, въпросът не е кое е по-добро и кое е по-лошо.
Тук въпросът е кое е по-подходящо за мен в тази ситуация, в която в момента живея, мърда и вибрирам. В тази силна, волатилна или може би дори военна обстановка, в която живеем. Тук това е въпросът, който се иска да се разясни или по-скоро казано да ви обясня в това видео. И сега, както знаете, аз съм много пъти казал, съм фен на притчите, затова нека да видим поуката от тази финансова притча. Имаме 3 основни класове инструменти, които разгледахме в това видео, а именно инструмент на собствен капитал, инструмент на дълга и така наречените права върху вече раздадени кредити, а именно права върху паричните потоци. Те нямат корелация с фондовите пазари. Да, те имат характер много близък до облигациите, но с много разлики, които казахме, и разбира се, всеки един от вас трябва да бъде готов да поеме риска да стане съсобственик, риска да бъде облигационер и разбира се риска да изкупи паричния поток на едно бъдещо вземане. И трите инструмента работят добре в полимеризация, ако вие разбирате и знаете как да го управлявате. И за това правя това видео. И ако то беше полезно за вас това видео, искате да видите подобни такива видеа, или пък искате да обсъдим конкретен инструмент, или пък имате конкретна тема, която искате да засегнем, за да бъде изяснена, пишете в коментарите, ще ви отговарям както до сега съм го правил, ще продължим да го правим и занапред. И не забравяйте, парите говорят, аз превеждам. До скоро!